Започваме с новина от парламента. След като нито една политическа сила дори не преговаря с победителите в изборите за подкрепа на тяхното правителство, днес номинираният за премиер от коалицията ГЕРБ-СДС Даниел Митов върна мандата за съставянето му на президента Румен Радев. Според Митов, ГЕРБ се е опитал да състави кабинет, но е срещнал арогантност от партиите, от които е потърсил подкрепа. В отговор, държавният глава благодари на водещата коалиция за усилията. По закон, Радев трябва да връчи проучвателен мандат и на втората политическа сила събрала най-голям вот. Това е партията на Слави Трифонов, Има такъв народ. Ако и тя откаже да състави кабинет, държавният глава ще връчи мандата на трета политическа сила по негова преценка.